Тя спечели наистина 8 на 7. Малко трудно стана това предизвикателство. Щата ми беше пълна. Да, и още маршмело. На бомбонче. Елате да ви покажем какво стана след предизвикателството. Трудно ги изядох аз, ама тя успя. Опустошихме един кош. Вътре има столети, цигари, не знам какво. Това е сок. Бомбоните са от нас. Аз успя да вкарам 8. Така, сега продължаваме с третото. Кой ще изяде най-много чипс? То е само, че решихме да не е голям пакет, защото ще бъде много трудно, а среден. Да. Да. Не, ще не е толкова голяма. Няма... О, не. Якото ми се опустоши. Якото ми се опустоши от ягодите. Пострада много. Браво! Устата ми е в... маршмело. Да. Цялата. Само ще го спрем за малко да се оправиме. Ето ни отново, извинете, ето ни отново. Знам, малко тук не е хубаво снимаме, защото Слънце. трудно е. Кора се прави. Щях да донеса таблета, ама не става. Айде да почваме. 1, 2, 3. Оп. Ого! Бе! Айде!